Село Борино е разположено в югозападната част на Западните Родопи на 1140 метра над морска височина. Намира се в китна котловина, обградена от вечно зелени и голисни гори. Борино е една от най-добре пазените тайни на Родопите. Населението му наброява над 3500 души. Това, което прави Борино особено уникално, в сравнение с другите родопски села, е етническото разнообразие. Местното население е смесица от турски, български и българо-мюсюлмански етнически групи. Жителите на Борино се гордеят с етническа толерантност и са носители на богата и колоритна култура. За изследването и съживяването на фолклора са загрижени и учителите от Средното общообразователно училище на село Борино, където се учат около 250 ученика, но скоро демографският срив ще засегне и тях. През учебната 2007-2008 година екип от ентусиазирани учители започна работа по националната програма на Министерството на образованието, училището «Територия на учениците». Беше одобрен проект с главна идея да съхраним традициите и обичаите в родния край. Обединиха усилията си учителският екип Ингел Бачкова, музикален педагог, Закир Вилиев, учител по история и география, Джеврие Даръкча, учител по немски език, Осман Дъглов, директор на училището, и Анелия Джибирова, председател на училищното настоятелство, както и с активното участие на талантливите ученици от групата за автентичен фолклор. Поставиха се конкретните цели и се плануваха мероприятията за осъществяването на целите. Първоначално се проведе фолклорна експедиция за издирване на обичаите и традициите в селото. Записаха се характерните песни и традиции. От събраните предмети на бита се уреди етнографска сбирка. От 21 до 23 март 2008 година в град Стара Загора се проведе 8-ят фолклорен конкурс Орфеево изворче. На конкурса се явиха около 2000 самодейци и професионалисти от цялата страна. Организатор на конкурса беше Националният музикално-фолклорен съюз на учителите по музика с председател Дочка Къшева. Децата на Борино участваха за четвърти пореден път. Училищният фолклорен ансамбъл дефилираше с красивите родопски носии, ушити със средства по проекта. Талантливите боринци представиха фолклорната постановка «Родопска сватба» и бяха отличени с първо място с диплом и плакет «Златната лира на Орфей». Днешният семинар е посветен на едно уникално събитие за всеки един регион, който уважава фолклора си, а именно да съхраним традициите и обичаите на родния край. Самият проект е реализиран по националната програма на Министерството на образованието, училищната територия на учениците. Смятам, че семинарът ще бъде интересен с това, че ще видите моменти, които са пресъздадени, моменти, които са пресъздадени обичаите в Борино, типични носии за региона, заедно с изключително ентусиазираният екип в лицето на госпожа Бачкова, госпожа Даръкча и най-вече ученици, на които много им благодарим. Осъществихме проекта, той вече към края си, и в семинара смятаме да ви покажем в презентационен вид фолклорът в неговата синкретична цялост. Като за начало, за откриване, давам думата на госпожа Бачкова, ръководител на проекта. Аз също ви благодаря, че всички вие днес сте тук и много се радвам, че в този момент го преживявам и стана реалност. От дълги години се борих за това, прокарах проекта, вече сме към края. Имам съмишленици и хора, които ме подкрепят. И надявам се това да е едно добро начало за нашето училище. Нека по същия начин още много проекти да прокараме за нашите деца. И предлагам да пристъпим по същество към презентирането на този материал. Ще изясним какво означава фолклорът синкретична цялост. Тяхното поле на фолклора обхваща
анонимното творчество на човешките общности, предаване от уста на уста и от поколение на поколение. В края на месец април беше проведен и семинарът «Фолклорът. Синкретична цялост», който беше плануван като част от дейностите за реализирането на проекта «Да съхраним фолклорните традиции и обичаи в родният край». Програмата за провеждането на семинара включваше доклад на тема «Фолклорът. Синкретична цялост», изнесен от госпожа Енгел Бачкова, и компютърна презентация на същата тема, представена от господин Зекир Велиев. Участници на семинара бяха учениците от фолклорният ансамбъл, които събираха и систематизираха характерните традиции и обичаи на селото. Участваха още и директорът на училището, представители на училищното настоятелство, учители и родители. Всички с жив интерес проследиха най-важните моменти от традиционните празници на мюсюлманите – Касъм, Шекер Байрам и Курбан Байрам, и на християните Велик ден и Коледа. Наблегна се и на пролетният празник Гергьов ден и Хъдърлес, които се празнуват по едно и също време от християни и мюсюлмани. Освен традициите с религиозен характер, в Борино са съхранени и се честват нерелигиозни обреди и обичаи, като сватбени обичаи и тържества правят се молитви на новородено. В Борино битуват два вида народни носи и тъкани, които са зависими от верската принадлежност, турска и българска. Турската женска носия, която в момента наблюдаваме, се състои от бяла риза, на лапата долни края, вълнено тъмно червено гонище наречено сая, многоцветна такана престилка, шарени чорапи до коленете и кърпестилката наречена фата. И чорапите по орнамент и корици от личавов. Те са с характерната си цветова гама от черно, жълто и синьо. Орнаментиката им е предимно биометрична от природици. Българското население е носител на материалната култура и диалекта на селото, от което се е преселило. От овче и по-загълно те изработват тъкани в естествени форми на хората, които се наричат халища. Думата халам и полутраля прегръщам. Запазена и до днес носията от село Широка Лука, горнището е наречено Волнини, поточен с Бентани и Свърма. А от село Соколовци се нарича Кутман, колата е украсена с плавучна дантела. Материал и за двата костюма е тъмно-синя или черна лава. Турбите са с основен червен цвят на едри квадратчета, съдържащи бяло, зелено, жълто, тъмно, червено и черно. Сега ще ви представим музеите, които осъществихме по проекта, спечелихме средства, за да ги осъществим. Те са общо три модела. Това е първият модел. Отново родопска музея. Виждаме красива и малко по-съвременна и стилизирана. Така, много да се разгледаме. Тя пак другият модел
началото на лятото и на новата селско-стопанска година. Всички действия са насочени към осигуряване на конкурентността на овцете, на плодородието, на здравето на хората и на общото благополучие. Конкурентността е съсредоточена от няколко основни. Първият момент – сутрешно миене и къпане с роса. Изгояване на първото мляко. Първи, втори и трети март 2008 година в град Стара Загора се проведе 8-ят национален фолклорен конкурс Орфеево изворче. На конкурса се явиха около 2000 самодейци и професионалисти от цялата страна. Снимка на училищния ансамбъл. Децата на Борино участват за четвърти пореден път. Този път те дефилираха с новите костюми, специално ушити по проекта. Снимка от дефилето. Още една. Представи фолклорната постановка Родопска сватба. Снимки от постановката. И заслужено извоюваха диплом и плакет. Първи, който се роди с наистина много усилия и много труд, не толкова мой, колкото на тези млади и хубави ученици, които са пред вас от фолклорният ансамбъл. По проекта беше заложена събирателска дейност, която изцяло те понесоха. Бяха събрани песни, бяха събрани обичаи от Борин, които бяха изложени в този дворник, систематизирани. Като самият дворник започва с карто представяне на Борино. След това се преминават към обичаите и традициите. Всъщност презентацията представи така голяма част от това, което е в сборника. Разбира се, предстои да бъде прошнурован, да добие вид наистина една хубава малка книга. Но книга, която е много безценна с това, че са събрани, нотирани песни, текстове на любими наши горински, както родопски, така и турски песни, които в крайна сметка трябва да ги помним, защото човек, знаете, без миналото няма корени и няма и бъдеще. Господин Вили, вие сте координатор на този проект. Бихте ли ни казали откъде тръгна самата идея за този проект? Идеята тръгна от Министерството на образованието. Министерството създаде една такава идея за училища, отворени към учениците, т.е. училищата територия на учениците. Преди 2 години се проведе областен семинар и там бяха обсъдени проблемите за запълването на свободното време на учениците. Аз участвах с презентация за нуждата от това запълване на времето и конкретно за извънкласните дейности. Така вече след това, като че ли съдбата ни помогна, попаднахме с госпожа Бачкова на проект, който беше свързан с създаване на фолклорен ансамбъл. Разработихме го в екип, което стана много бързо и така се роди идеята, реализира се. Ето, днеска сме стигнали до тук. Госпожа Бачкова е ръководител на този проект. Тя е музикалният педагог в нашето училище. Госпожа Бачкова, може ли да ни кажете какви са отделните видове дейности, които сглобяват този проект? Дейностите започнаха най-напред с теоретични действия, като фолклорна експедиция. Ходихме по селото, по къщите, описахме песни, описвахме обичаи. След това събирахме старите носи, стари предмети на бита, след което от събраните материали изготвихме етнографска сбирка, подредихме в училището. Песните събрани ги описахме, като впоследствие се получи един сборник с песните на Борино. След това се спряхме на един обичай, който да пресъздадем на живо на сцената. И това е сватба, родопска сватба. Направихме сценарий за действие. Ушиха се костюмите нужни за представенето, разучихме сватбарските песни, обряди и така нататък. И през март месец вече представихме на живо обичая, за което бяхме удостоени, вече се каза, с първа награда. Дейностите след това семинар през април месец се осъществи на тема «Фолклорът – синкретична цялост».
И през май месец ще представим нашата продукция пред обществеността на Борино на тържествата, на общинските тържества. И с това нашият проект ще приключи. Госпожа Бачкова, ние от изложената ви от вас презентация видяхме, че сте вложили доста много усилия, доста много нерви, много труд сте вложили във всичко това, но в крайна сметка резултатът е задоволителен. Нашите поздравления и нека това да е първата стъпка във вашите бъдещи успехи. От тук нататък очакваме още много повече от вас. Поздравления! Това много се радвам, че именно в нашето училище се поди такава една инициатива под егидата на Министерството на образованието и науката, училището Желана територия на ученика. Именно с тази инициатива се цели колкото се може нашите ученици да бъдат ангажирани в извънкласните форми на работа, с цел преди всичко уплътняване на учебното време, намаляване на агресията сред децата и може би най-важното от този проект, извода, който може да направим, е, че наистина, ние сме съхранили нашите традиции в Борино от далечните времена, от как е създадено наше село. И може би и най-важното, което трябва да отбележим, е, че се видя именно от презентацията, която се направи, че в нашето училище и в нашето село се държи изключително много на етническата толерантност. То решихте да участвате в проекта? Значи аз реших да участвам в проекта с голямо желание. Преди това 5 поредни години участвах в групата за автентичен фолклор и от този проект научих много за нашите традиции и обичаи, поради това, че ми харесва да изпълнявам родопските песни, най-вече за да облека красивата родопска носия. Благодаря ти. Според вас необходимо ли е в училище да има фолклорен ансамбъл? Мисля, че да, защото ние младите хора сме бъдещето на селото ни и трябва да продължим традициите на рода си. Така ще успеем да съхраним и да предадем на нашите деца в паметта на вековете. Отнема ли ти доста от свободното ти време участието в ансамбъла? Значи, вярно е, че много време прекарваме в училище, в смисъл има много ангажименти в училището, но не смятам, че това е пречка да участвам в ансамбъла и да се отделя времето за нея. Това не ми е пречи. Все пак, аз сама съм избрала да бъда тук и вярвам, че когато хората пеят и танцуват, по този начин се отпочиват, особено тогава, когато това се прави с удоволствие и желание. Смятам, че когато свободното ми време е запълнено с изучаването на фолклора ни, е много по-добре, отколкото загубата на време в кафенетата или празни разходки. Оправдаха ли се твоите очаквания от проекта и от участието ти в ансамбъла? Да, надминаха моите очаквания. Много се радвам, че участвах в проекта. Аз също от самото начало участвам в ансамбъла. Надминаха моите очаквания. Радвам се много. Продължи ли за напред участието си в ансамбъла? Да, аз бих продължила с голямо удоволствие, защото по този начин аз разбирам повече за нашия фолклор и за родопските песни. Особено ми е приятно, че днес съм поканена тук на представянето на този проект. Знаете, че ние сме партньори на Стоятелството, съвместно с госпожа Бачкова. Нямаме много голям принос за този проект, но мечтата ми е въборена да се случват тези неща. Вече е факт. И наистина се чувствам много щастлива като присъствам и като виждам плода на който са положили колегите. Пожелавам им да продължат да работят същия. Поздравявам ги с това, че са решили да се оживят и наистина успяха в мен да съживят детският ми спомен за Байрям, защото съм расла в такава махала и този спомен може би ще остане още дълго време в мене. Отново пожелание и към екипа за труда, който са положили, за презентацията, за съживяването на тези традиции и мисля, че младото поколение има какво да научи от този материал. Да се подкрепяме в такива инициативи. Пожелавам на господин Велиев и на госпожа Бачкова и в това число и на госпожа Даракчева, която в момента отсъства, много творчески успехи и по-нататък. Семинарът приключи и всички участници бяха удовлетворени от видяното и наученото за традициите и обичаите на село Борино.
От 3 до 5 май 2008 година се проведоха традиционните празници на село Борино. Всички жители на селото бяха обзети от радостно вълнение. Беше организиран ден на фолклора, в който се надпяваха талантливите изпълнители на региона. Дами и господа, започваме с изпълненията на училищния фолклорен ансамбъл при средно общообразователно училище Никола Янков Вапцаров, село Борино. Ансамбълът е създаден тази учебна година 2007-2008 по проект на Министерство на образованието за развитие на извънкласните форми. Проектът се нарича да съхраним фолклорните обичаи и традиции на родния край. Негов ръководител е госпожа Енгюл Бачкова. А координатор е господин Закир Велиев. Учениците ще представят фолклорната постановка «Родопска сватба», с която спечелиха първо място на националния фолклорен конкурс «Орфеево извърче» в Стара Загора на 22 март. Беше присъден златен плакет, златна лира на Орфей. Пожелавам ви приятно гледане на постановката «Родопска сватба». Техният корепетитор на акордеона е господин Емил Пехливанов. Мама, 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 мама
Украина, през 9 села в 10-то, ден убилци не превалят, превалят, как се не връщат. Мночко щеш, майчо, да гледаш и дребни сълзи да рониш, гостица да ти си дойда, водица да ти налея, огъня да ти запаля, думичка да ти подумам. Моя на малка градинка, сутриня майко поливай, влага медна русица, а вечер майко със сълзи.
видам розице, дено зазбират момине. Деноса збират момине,
Oh, no, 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 no.
Ай се купено, ай се отрава.
това, което прави Борино особено уникално в сравнение с другите родопски села, е етническото разнообразие. В този български край хората са верни на родовата си традиция, верни са на обичаите си, на фолклора си. Няма личен или местен празник, който да не се посреща с еднаква радост и желание от всички етноси, живеещи в този уникален край на България. Така в малкото и китно селце, скрито в полите на Родопа, се радват на развитие много традиции, оцелели във времето, и най-важното, има я любовта, която кара хората да бъдат себе си, да намират себе си и да пазят дълбоко в себе си своето минало, да претворяват традициите си от настоящето към бъдещето. С успешното реализиране на проекта «Да съхраним традициите и обичаите в родния край», се надяваме младите хора на Борино да продължат родовите традиции и да предават на идните поколения съхраненото от миналото.